Толка, съдийски сигнал имаш. Не, журналисти трябва да ти разказват какво се е случило. А ти гледа ли статията, където две луксозни яхти време на регата с област? С Сириус. Кой е по-област? Две луксозни яхти. Не ги слушам да четеш. Стъпунския председател. Дари? Дай отвъд малко съответни. И солети. Как имаше плати? Може да гледа рода, пък там стоя около. Акцизния рундук. Да, акцизния рундук се го удари. Това е все едно в сърцето го ударя Стъпунски. Никола, помагай! Имаме още малко от тях. Лови! Жоре, ти кажеш това старта, кой е взел. Добре. Жоре, имаше време да снимите в Ами, не. Има смисъл на екзифа си излиза времето, ама вънка не излиза. Вънка, служи време стартовията между. Добре. Ти ще се по-оранжевия, това е червения. Да. Да.